Здравейте, казвам се Венелин Дилгянски и съм представител на фирма Грант Агро, която обработва около 65 000 екара земя в землищата на общините Раковски и Брезово. С продукти на фирма Медиплюс работим повече от 7-8 години, като основният продукт, който най-често ползваме и това, който ни направи най-добро впечатление, е Амалгерол. Както стария Амалгерол, така е вече 2-3 години новия Амалгерол Есенс. Защо ползваме Амалгерол Есенс? Защото сме видели какво полезно действие има върху културите, които отглеждаме, именно пшеница, ечемик, рапица и слънчоглед. Най-доброто нещо, което сме видели в Амалгерол е помощта, която оказва на растенията да преодолеят стреса, особено след пръскане с хербицид и най-вече при пролетниците. Забелязали сме, че при слънчогледа след пръскане с хербицид можем да влезем след 3-4 дни да се напръскаме с Амалгерол и стреса, който го наблюдаваме от хербицида, така да се каже, растението го преодолява много по-бързо, отколкото ако не ползваме никакъв продукт. Разбира се, това не значи, че Амалгерол Есенс не трябва да се използва и по растения, които нямат тия проблеми, защото те ни дават много по-добра устойчивост на суша и на всякакви други неблагоприятни условия, най-вече за климатични условия говорим, защото, както казахме за стреса, много по-лесно после растението преодолява екстремни температури или засушавания, или пък градушки, когато сме имали, също сме го ползвали продукта. Фазата, която го прилагаме, е различна. Аз ви казах, значи първото е веднага след хербицида, даже понякога сме го смесвали с хербицид, но 6-8 лист на слънчогледа до бутон. Като в зависимост от условията и от годината, както тази година беше влажна, ние също слагахме с комбинация с мед, като сме целили някаква превенция срещу маните, които се развиват при по-влажни условия. За пшеницата по същия начин много хора казват, че не е нужно. Ние си го ползваме при пшениците, защото сме видяли там добрия ефект върху растението, как се развива. В рамките на 3-4 дни визуално се променя хабитуса на растенията. За нас оптималната доза на приложение е около 200 мл на декар. При нея сме видели най-добри резултати от приложението на Амалгерол. Разбира се, на последно място трябва да отбележим, че използването на Амалгерол Есенс, особено при слънчогледа, ни дава по-качествен продукт към отношение на масленост и на други показатели, защото ние виждаме преносимостта тази година на пазара и е ясно, че колкото ти е по-качествен продукт, толкова по-добра цена може да постигнеш.